национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Вие сте с Земя на таланти, аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева. А днес при нас в студиото е Зорница Драгостинова Зи, която ще ни представи песента Дали. Здравей и добре дошла. Здравей. Здравейте. Ти си певица, автор на текстове, продуцент и може би пропускам нещо. Да. Толкова много дейности развиваш. Ами много, защото преди всичко в мен е изкуството. На първо място съм поетеса. Занимавам се освен това с езици като филолог. И това, което е в мен, е желанието някак си да карам хората да повярват в доброто и да усетят колко е хубав живота и колко е важно да го живеем хубаво в този живот. И може би за това всичко, което искам да изразя, е казано в думите, които са в моите стихове, сега вече и в песните, които създадохме с Преслав Атанасов. Вдъхновението на едно, предполагам няколко вдъхновения, кои са те всъщност, за да създадеш тези стихове и разбира се стихосбирка, която ние имаме вече и тя е пред нас, може да я покажем пред камерата на зрителите. Да. Стихове на български и на английски език. Да, ами според мен това да си поете някакъв тип лудост, който аз не мога да обясня, но в най-натоварените моменти ти просто сядаш да пишеш, защото това някак си те разтоварва. И най-интересното е, че сега по време на пандемията почти всеки ден се раждаше нещо ново, защото бяхме много напрегнати всички. А иначе само едно потрепване на цвете или един полет на птица или нещо много малко, което хората не забелязват, може да породи в мен едно страхотно въображение, което ме кара да напиша нещо или някой път самите стихове си вървят сами в главата ми. Така че смятам, че това си е наистина вид лудост. Дълги години си живяла, работила извън България. Защо се върна? Защото видях пълните очи на хората, на децата в България и просто това ме зарежда. Много обичам да ги виждам тези очи, които са пълни с мисъл, с надежда, с обаяние. Нещо уникално. Никъде го няма това. И хората са много красиви. За теб животът в България е хубав? Да, да, много. Тук ли основно намираш своето вдъхновение? Тук ли пишеш основно стиховете си? Да, и то в най-невероятните моменти, когато хората въобще не подозират дори, че пишат, тайно така заставам и започвам да пиша. Има хора, които знаят как изглеждам по някакъв различен начин отстрани и аз не знам как изглеждам, но има хора, които ми казват, ти пишеш и не ме занимават повече. Имаш 9 стихосбирки и още издадени книжни издания и още издадени книги, но как пропя? Ами аз винаги съм пяла, защото най-смешното нещо е... На времето съм пяла в хора на училището, на традиционните неща. След това много често пеех, на няколко пъти искаха да ми правят записи, но... Някак си не ми беше това основното, което исках да правя. Най-смешното беше, че на времето ходих на един конкурс в Филип Кутев и там искаха да ме вземат да пея, само че аз им казах, аз имам работа, аз дойдох да проверя само дали мога да пея. Пред мене бяха Надка Караджо, нали, много известни певци, което беше и аз бях много щастлива, че мога да пея, тъй като... Всъщност те ме оцениха и така с годините просто винаги съм пяла, тъй като работата ми на езиков одитор е свързана с хора, винаги пеем по време на нещата, които правим и това е нещо като втора природа. Едно е да издаваш стихосбирки, но съвсем друго е да издаваш музикални албуми, компакт диск. Как направи този преход и как се стигна до този албум, заглавен Дали? А това е много интересно, защото един ден, когато бях без никакъв глас, тъй като поради моята работа често ми изчезва гласа, влезе в офиса Преслав, аз още не го познавах тогава и се видяхме без глас. И той седна на дивана да изчака, докато трябваше да прави тест и се зачете, тъй като аз съм направила един проект от снимки с мои стихове. И едната такава проекто снимка беше на стената. И както си седеше, той си носеше китарата и каза, знаеш ли колко музика има в това? И аз обърнах и само така поклати глава, той извади китарата и започна да свири. И аз си казах, Боже, за първи
път има човек, който чу музиката в тази поезия и после всеки път попявахме по нещо и постепенно всъщност се разви това желание да направим няколко песни. Първо беше една, две, три и те станаха много повече, но беше много приятно всъщност. Това нещо беше абсолютна случайност. Никога не съм го предполагала, че може така да стане. При теб как идва вдъхновението? Първо музиката чуваш и по нея пишеш стихове или обратното? Защото имаме случаи, в които и двата варианта твои колеги така практикуват с, и по един и по другия начин. Ами при мен винаги са думите. Първо идват стиховете и въобще не знам как се случва това в някакъв ритъм, това да засвири в главата ми, но е някакъв си ритъм, но в никакъв случай не е прекрасната мелодия, която, например, Преслав може да съчини. Той идва в неговата глава, в моята са стиховете. Но това не означава, че не значи точно този стих, който той го видя. Аз съм си го представила и спят по точно същия начин и това беше много странно. Тоест Преслав изразява с музика твоите идеи, които ти пък пресътворяваш стихове. Да, да. Но и този ти албум не е конвенционален, не е обикновен, какъвто сме свикнали да виждаме, защото има 9 песни, а 10-я последния трак е аудиокниги. Да. Записахме 2 аудиокниги, на които той ми акомпанира на пиано през цялото време, което е нещо невероятно да се чуе, защото това бяха негови импровизации, но беше много хубаво, защото успяхме да направим 2 в 1 и беше разкошно, защото пък всъщност това е свързано и с снимките с стихове, които също казват много, тъй като самата снимка, направена от някого от мен или от някой друг, изразява съвсем друго усещане и сливайки двете усещания заедно с музиката, се получава нещо уникално. Тоест, изкуствата вървят ръка за ръка. Да, да. Невероятно е. Освен този албум, нека да представим сега конкретно песента, която е дала неговото име. Дали. Как се стигна до нея? Ами тази песен има също дълга история, тъй като стиховете за нея първо бяха оценени в Америка, където бях наградена за световна поетеса. И всъщност оттам, по-късно през 2016 година, издадох 100 книги, които са само 100 екземпляра с най-доброто написано до тогава от мен. И след време, всъщност така се случи, че точно този стих се появи на снимка и оттам тръгна това, което се случи в музиката. Така че, да, това е нещо, което всъщност казва на хората, че има огромна надежда и всичко, което може да направи човек, всъщност може да го осъществи, че няма нищо невъзможно на този свят. Общо взето, това е посланието, което според мен носи този стих. С Преслав сте един тандем и очевидно си допълвате и продължавате, предполагам, напред в същия дух. Ами, бих казала, че той продължава пътя си напред като музикант, защото в момента учи за музикален продуцент в BIM London, сега завършва втори курс и там свири. Така че той прави песни за много известни български певци, което е моята гордост, защото всъщност неговият английски е благодарение на това, което аз пък можах да му дам като лектор. След този диск, на къде се отправяш? Към нова стихосбирка или към нов албум с музика? Това е много хубав въпрос, но според мен бъдещето ще покаже, защото аз не бих могла да го планирам. Той идва внезапно, удря те и се разпръсва. И нещо се случва. Нямам представа. Но сигурно ще е нещо пак интересно, защото след снимките с стихове може нещо друго да ми хрумне, което да бъде отново да носи този заряд. За теб това е основното? Да, да. Винаги съм си мечтала да мога да съм на места, които да ме вдъхновяват, да мога да пиша. Имам много идеи за писане всъщност, но поради работата нямам толкова фактическо време, в което мога физически да седя и да пиша. Но въпреки това, пък това ме вдъхновява, така че има ли желание, ще бъде намерено и такова време.
Пожелаваме ти да реализираш и всички твои идеи от тук нататък. Благодаря. И с интерес ще очакваме всичко това, което ти предстои. Благодаря. Това беше Зорница Драгостинова Зи с нейната песен Дали. Българското национално радио и Музик Аутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Ще мога вече да заспя.